Johann, така е, Бартолд, една дума е, да ти кратко Йон. Йон, Г, Кинд, една дума. Киндер. Г, К, по средата. Г, К и Н, Д, завършва на Д, Д като дирни. Йон, Г, Кинд. От немски много дете. Да. Запетайка, смятани. За предшественици на импресионизма. Това може да го добавите, ако се изведите. Не то снимаме пак. Гледам филм. На импресионизма. Филм. Я виж, бе. Много бед филм. Много чук филм. Импресионистите Не. приемат за свой Тук един идиот има. учител и вдъхновител Едуард Весел.